За реплика. Благодаря ви, господин Председател. Уважаеми колеги, въпреки че не беше по дискутираните параграфи това изказване, аз ще си позволя да задам на господин Славов един въпрос. След много мислене, успяхме ли да разберем кой ще е оправомощения от Европейската прокуратура, европейски делегиран прокурор, какъв ще бъде механизма той да бъде такъв и как той ли ще бъде същия, който ще борави с регистратурата и съхранението и оползотворяването на специалните разнователни средства. Благодаря ви. Благодаря, господин Несторов. Има ли други реплики?